пуснати дълги, а не къси. Колко дълга? Колкото толкова. Те ще стане много дълга. Как настоям, обаче каква е това? Да, ще настъпвам. И сепеше го. И дърпаш. Кое ни е полето? Полето ни е това, което е ето в граденето с въжето, там покрай колчетата, до кухнята и тук до хълмчето нагоре. Който излезе от полето, съответно също изгаря. Знаете, принципът е, накрая трябва да остане само един. Най-добрият, както казва Хипо. В момента, в който на някой му е взета опашката, излиза от извън рамките на игрището. И не участва повече. Вземат ли ви опашката, излиза извън рамките на игрището. Този, който е събрал няколко опашки, ги държи в ръката си тези, които е събрал. Знаете, няма право на удари. И няма право да си слагаме опашки, примерно това да сме събрали. Разбира се, да. Въпроси има ли? Не можем да седиме седнали пред цялото време. Не може. Не може. То така, кой ще ти? Ти само ще седиш така и никой не може да ти извади опашката. Я лапи той. Те ще взема изпълнение. Добре, готови ли сте? Да! Начало! Какво правим? Се решаме. Давай! Кико, той не е вкуса! Всеки тая! Не! О, да! Моята тук ли е? Как се е наял? Носи си зек. И на Стефан носи си ръгъм. Ще я фане, бе? Подавай, бе. Аре, бе, взимай я. Аз вземи я, Воло, вземи я. На вода много къса. Да. Да, много ти е къса. Господине, вашата къде е? Не знам кой ми е взе някой. Какво стана сега? Браво. Кой, двамата ли си ги взех? Да. Не става последен. Само с едно. Аз имам 3. Важната ти имам едно. Добре. Айде. Колко имаш? Ето на 4 вода. Имаме колко игри? 3. Аз взех 3. Колко за тия? Ще играем ли още тази игра? Искате ли? Не знам както кажа. Айде, още. Добре, айде още 2 рунда. 2. Значи още 2 пъти. Да, леко за раздвижване, може да се съблечете тия яките. Чуши ми, я дадеш и моето. Много ти се виж какво си ми хубава. Ето нахна ти си. Ама да ми вземете пак опашка. Готови ли сте? Да. Айде, начало. Не, не са ти грещи, не са ти грещи.
Ева! Мува тука. Мува. Така вика. Мува. Влезе. Върна ме. Аз по-застото. Пашкай! Той изляза. Той играше ли? Ти беше Ти беше изгорял, бе. Помне. Той моята я взе. Взем ти я. Влада, бе, закона! Без такова играта. Той излезе и ми попаш. Той е един. Не, бе, влязох от вън. Аз влязах го. Не виж ли? Да, Минко да ми Аз даде. мисля, че сте земля. Не. Минко! Аз ми не двамата, брат. Тогава ми я дай. Ама тя гръбна. Напротив, Владо ми взе опашката. Да, така. Ама много тя е къса. Как е къса, бе? Да, бе, да, не е честно така. Леко ще падне по сто. Ей, пусти се на браво, Айде. Въртил почетава. Мама, аз ако съм те, ще го правиш да се. Минко, яка А, Стефане, свободна борба. Хайде. Свали го и да ти игри само. А моля се фащаме за краката. А? Не, нали? Може не. Айде. Айде, бе. Бавайте си дупенцата. Борба на титани. Айде, бе. Вземете си ги, бе. Виж го, бе. Айде, чувинчо. Давай, давай. Да, той е. Мисли ли го? А? Ма без да гледаш. Който има повече опашки, печели ли? Ма гледа ли някой?